Аз бих казал благословен, а вие? Аз благодаря на Бог за всяка душа на това място. Още от начало усещам нещата и чувствам духа си. Щава вечер е специална вечер за теб. Искам да ти кажа тази вечер. Господ иска да го почувстваш така, както никога си. Амин. Искам да ти кажа тази вечер, че Господ има много специално слово за теб. Бъди в очакване през цялото време на това служение. Бъди в очакване. Призови Господа на славата. И аз вярвам в Неговите обещания, защото е писано, ако му потърсите с цялото сърце, ще ме намерите. Има ли хора, които ще търсят царя? Със сърцето си, не само с устата си, ще търсят Господа с всичко, което се движи в нас, защото е писано всичко, което диша. Нека хвали Господа. Готови сме да хвалиме Господа. Боже, ние хвалим заради чудесните ти дела, заради могъщата ти любов, която променя грешника, за твоето присъствие, което е осезаемо, за твоето животно променящо и съдбоносно променящо присъствие. Ние искаме да влезем, Боже, не само в сградата, искаме да влезем в твоето присъствие. Искаме да влезем в трона на благодата. Позволи ни, святи души, даваш. Позволи ни да се докоскаме до тебе. Позволи ни да вкусим от тебе. Позволи ни да пием от тебе, Боже. Защото знаем, че всеки, който пие от тебе, ще живее. Че всеки, който вкуси от тебе, ще иска пак. Ще иска пак. И Господи, водата, която ти даваш, е вода, която когато пием никога повече в живота си, няма да жадеме. Храната, която си ти, е храна, която ако опитаме никога повече, няма да платнеме. Господи, дай ни водата на живота. Господи, дай ни хляба на живота. Позволи ни да влезем, Боже, през вратата, защото ти казваш. Който влезе през мен, ще намери покой за душата си, ще влиза и ще излиза благословен, ще влиза и паша ще намира. Боже, много хора са объркани, разтревожени, притеснени, но там вече, Боже, идваме директно при източника на живата вода, идваме директно при източника на нашите благословения. Идваме директно при източника на нашето изцеление, на нашето възстановяване, на нашата сила. Идваме при Тебе, Святи Дух. И Ти отдаваме слава за покъщеното присъствие. Бога, че има невидими неща, защото е писано.
че видимите неща са кратки, кратковременни, те преминават. Но има неща, които очите ти не виждат, но те се случват. Искам да ти кажа, че Библията казва, че невидимите неща са вечни неща. Нещо се случва в твоя живот в невидимия свят. Бог е съдействал нещо в твоя живот в невидимия свят. И докато дойде в видимия свят, има моменти, в който просто трябва да изчакаш още малко време. Трябва още малко да стоиш в това търпение и да вярваш, че чрез вяра, кажи чрез вяра, невидимото става видимо. Чрез вяра, невидимото, което идва в твоя живот и е на път да се случи, ще стане видимо тогава, единствено тогава, когато запазиш вярата на това нещо. И вярата е тази част от живота ти, която превръща невидимите неща в видимо. Амин. Халелуя. Има хора, които се освобождават, въпреки това не го виждат. Има хора, които се изцеляват, въпреки това не го виждат на този етап. Но аз искам да кажа, независимо дали усещаш, дали виждаш, дали разбираш, Бог работи. Бог никога не е спрял и никога няма да спре да работи. Амин. Дори в съботен ден, Бог работи. Защото Исус каза, Отец ми работи до сега и аз работя. И Бог работи в живота ти, дори да не осъзнаваш, дори да не чувстваш, дори да не виждаш. Той работи. Просто вярата ти трябва да проработи. Вярата ти трябва да проработи. Ако проработи вярата ти, ти ще бъдеш човек, който призовава невидимото в естествения свят. Ти ще бъдеш човек, който призовава невидимите неща в видимото пространство. Вярата е онази част, която показва картина. Опитай се чрез вяра да видиш картината за твоето бъдеще. Ако не видиш картината за своето бъдеще, никога няма да видиш там. Господ ще ти даде картина за твоето бъдеще, опитай се да влезеш там. Докато се покланяме сега, опитай се да видиш тази картина. Хайде, хора, които са гладни за Неговото Слово, да чуят думи. Вижте, много често можеш да не научиш и да разбереш цялата проповед. Но само една дума, която като чуеш, има силата да променя живота. Само една думичка. Затова един човек дойде при Исус и каза, кажи само една дума и сугата ми ще бъде изцелен. Само една дума. Понякога не се нуждаем от много думи, да запомним всичко. Виж, не можеш да запомниш всичко, аз съм сигурен в това и не очаквам от никого да запомните всичко. Но искам само една дума. Една дума, която е точно за теб проповядвана тази вечер. Само една дума, която има силата да променя животи и съдби. И аз вярвам, че само една дума от Бог тази вечер може да направи неща, които хора с много думи не могат. Вярвате ли в това? Има хора, които говорят и нищо не правят, така ли? Но когато Господ говори, Той прави неща. Затова ако чуеш една дума и приемеш, аз вярвам, че има сила да промени. Нека отворим Библията си в 7 глава на Матей, 21 и 27 до 27 стих. Тук се разказва една история за двама души, много добре позната история, със сигурност, а повечето от вас са я чели или поне са слушали проповед върху тази история. Но аз искам сега да погледнем сега от един по-различен ъгъл заедно с вас. Четеме заедно. И тъй, всеки, който чуе тези думи, тези мои думи и ги изпълнява, ще се приличи на разумен човек, който построил къщата си на канара. Завана дъжд, придойдоха реките, духнаха ветровете и се устремиха върху тази къща, но тя не падна,
Защото бе основана на канара. И всеки, който чуе тези думи и не ги изпълнява, ще се приличи на неразумен човек, който е построил къщата си на пясък. Заваля дъжд, пригодаха реките, духнаха ветровете и устремиха се върху тази къща и тя падна и падането й бе голямо. Когато Исус свърши тези думи, народът се чудеше на това учение, защото ги получаваше като един, който има власт, а не като техните книжници. Това е една история, която ни говори за двама души, които чуват едно и също нещо. Тук сте и ме разбирате. Двама души, които имат един и същи инструктор, двама души, които имат един и същи учител, само че нещата се развиват по този начин. Въпреки че те са двама души, те са различни по характер и различно разбират нещата. Вижте сега. Библията казва, че един от тях, тъй като във 24 стих казва, тъй всеки, който чуе тези мои думи и ги изпълнява, ще се оприличи на разумен човек. Тези двама души са оприличени като един е разумен, а другия не разумен. И се питам, нали, коя е причината неразумния да бъде наречен неразумен и разумния да бъде наречен разумен? Причината не е само върху това, че един основал къщата си върху канара, а другия не. Има една по-дълбока причина и тази вечер ви моля да бъдете внимателни, ако искате да разберете всичко това. Първото нещо, което забелязвам в тази история е, че както от начало казах, и двамата имат един и същ учител, един и същ инструктор, който дава една и съща информация на двамата. Така ли? Но вижте какво се случва сега. И тъй всеки, който чуе тези мои думи и ги изпълнява, ще бъде оприличен на разумен човек, който построил къщата си на канара. Първо, казва, всеки, който чуе тези мои думи, всеки, който чуе тези мои инструкции, тук разбираме, че става въпрос за двама души, които всъщност са строители. Това, което трябва да разберем е още от начало, че ние като духовни хора сме строители. Кажи на човека от теб, ти си строител. И по един или по друг начин ти строиш нещо в твоя живот. Нали? Когато говорим за строеж, говорим за сгради, говорим за духа. Ти строиш живота си. И така както ти ще строиш живота си, така и ще живееш в него. Начинът по който изграждаш живота си, начинът по който изграждаш нещата около себе си и в това и ще живееш. Има една мисъл, която много често хората използват и тя е на каквото си постираш. Айде, кажете. На каквото си постираш, на това и ще спиш. Така ли? Така както ти ще се устроиш живота, никой друг не може да го направи. Само че има нещо тук, което е много важно да запомним. И двамата имат същия инструктор, но Бог казва така, и двамата са строители и казва така, но всеки, който чуе моите думи и ги изпълнява, ще се нарече разумен човек. Има ли разлика от това да чуеш и да изпълняваш? Има ли разлика от това да застане пред теб учителя и да те научи кое, как трябва да бъде, как трябва една сграда да бъде изградена, за да може да устои срещу всички бури, срещу атмосферните обстоятелства, атмосферните неща, нали, като вятър, буря, дъждове. Един архитект, един човек, който се занимава с това и е учил, той знае как трябва да бъде изградена една къща, колко желязо да се сложи, какъв бетон трябва да се налее, какво точно трябва да се направи. Той го знае. Той знае закона. Има ли някой, който знае законите по-добре от Бог?
Не защото сам той е законодателят и той знае как трябва да бъде устроен човешкия живот, за да може да стои срещу всяка една буря, която идва срещу нас. Бог много добре знае как трябва животът ти като християнин да бъде изграден, за да може да не падаш. Бог много добре знае как един християнски живот трябва да бъде изграден, за да може такъв живот да не се клати, да не пада, да не рухва. И Бог казва така, той е учител. И той учи двамата строители как да строят. Само че единия, чуете какво направи единия. Единия взе тази информация от архитекта, единия взел тази информация от своя учител и решил да направи едно към едно всичко, което учителят му каза. Защото той знае, че учителят му е грамотен човек и след като той дава определени закони и казва кое как трябва да бъде, той е казал, що мой учител е казал, така аз трябва да направя нещата едно към едно, за да може да няма проблеми в бъдеще. И този човек е чул, кажи чул, той е чул всичката тая информация, той е бил в часовете по теория, кажи теория, той е бил в часовете по теория и научил е законите, научил е правилата, научил е нещата, които той трябва да направи в бъдеще. Освен че той е бил в часовете по теория, освен че той е чул всичко, което учителят му е казал, той е решил да направи следно. Аз имам законите, аз имам теорията, аз знам вече от моят учител кое как трябва да бъде, сега трябва да направя нещо друго. Трябва да взема всичко това, което моят учител ми е казал, всичко това, което моят учител ме е научил, сега трябва да отида и да направя едно към едно всичко според както той ми е казал. И вижте, този човек беше наречен разумен. Защо разумен? Защото направил едно към едно всичко, което беше научил. Той беше разумен, защото освен че получил теорията, той е решил теорията да я приложи на практика. Защото е неразумен, питам аз. Знаете ли защо? Защото той се помислил, че може да направи импровизация с думите на архитекта. Той е решил да прави импровизация с думите на архитекта. Той е бил в часовете по теория. Той знаеше кое как да бъде, той знаеше кое как да бъде направено, но пропусна най-важното. Той е пропуснал да приложи теорията, да приложи наученото на практика. И знаете ли защо е бил наречен неразумен? Защото не е приложил това, което учителят му каза по време на теория. Той не го приложи на практика. Той реши да направи импровизация. Не така както е законно, не така както трябва, така както той иска. Чуй, ако искаш да имаш пълен успех в твоя духовен живот, ти не трябва да направиш нещата както ти мислиш, както ти ги чувстваш и така както ти си мислиш, че трябва да стане. Ако искаш да имаш пълно изграждане, духовен растеж, трябва да направиш нещата така както Бог ти ги казва. Така както Библията ни казва. Ако изградиш живота си според библейските принципи и правила, животът ти ще бъде непоклатим. Има ли хора на това място, които искат да имат непоклатим живот? Има ли хора на това място, които искат въпреки трудностите, въпреки ветровете, въпреки дъждовете, въпреки атмосферните условия да стоят? Въпреки атаките от Сатана да стоят, ако ти си този човек, който казваш, аз искам да стоя, тогава аз ти казвам, ще стоиш тогава, когато вземеш цялата тази информация, всичките тези закони в часовете по теория и ги приложиш в часовете по практика, така както са ти били предадени. Много хора искат да устояват, но не живеят живота си, не изграждат живота си върху принципите на Божието царство. Божието царство има принципи. Бог е казал кое как трябва да бъде. И ако ние направим нещата така, както Той ни е казал, ние винаги ще имаме успех. Ние винаги ще израстваме. Виж, едно е да израстваш, друго е да израстваш погрешно. Така ли? Аз искам да раста, но да раста правилно. Има хора, които растат, обаче растат на една страна.
Аз не искам да раста на едната страна, аз искам да раста правилно, аз не искам просто да изграждам живота си, аз искам да изграждам живота си върху принципите на Божието царство. Аз искам да изграждам принципите си, а живота си върху принципите на Божието Слово, защото знам, че няма никоя друга основа, върху която мога да изграждам живота си по-сигурна от Божието Слово и от Исус Христос. Знаете ли защо много хора падат от проблеми и идват най-малкият проблем в живота им, детето им дига температура и казват: о, Господи, какъв Бог си, ако ти беше Бог, детето ми нямаше да бъде в това състояние. Искам ти кажа, научи се да живееш според Божите принципи и изгражда живота си по този начин. Знаеш ли кога разбираш всъщност дали си вярваш или не си? В дни на трудност, в дни на изпитание, в дни на тежест. Каква е реакцията ти, когато нещата, това слово получи, когато работи и Бог ми всъщност боядисвах отвън. Бог ми казва: какво се случва с теб, когато нещата не се случат така, както ти искаш? Какво става с вярата ти, когато нещата не се получават така, както ти мислиш, че ще се получи? Какво става с вярата ти, когато постиш определено нещо и то не се случва на момента? Какво става с вярата ти, когато молитвите ти сякаш ти се струват, че отиват от тавана и се връщат на земята? Какво става с вярата ти, когато преминаваш през такъв период? Расте ли вярата ти или охладява? Какво се случва с теб, с вярата ти, когато ти е трудно? Какво се случва с вярата ти, когато нещата не се развият в живота ти така, както си ги планирал? Има моменти, планираме начини, по които да мине живота ни, неща да се случват, но нещата понякога не се получават според нашите планове и според нещата, които ние искаме. Но аз искам да кажа на хората днес, които са тук: ако нещата не се случват така, както ти си ги планирал, знай, че Господ е толкова мъдър и добър и милостив към теб, че Той не иска да се случат нещата така, както ти искаш, защото Неговия план за твоя живот е по-добър от твоя. Нещата, които ще се случат, може много често да не се случат по твоя начин, по твоя начин на мислене, така както ти си ги поръчал. Много често ние ги поръчваме неща от Бога, поръчваме неща от небесното царство. Но какво стана с вярата ти, когато си поръчал риба, а някой ти носи омлет? Какво се случва с тебе, когато нещата в живота ти не вървят както трябва? През какво преминава вярата ти? Има моменти в живота ни, в който просто вярата ни е изпитана и преминава през кризисен етап. И ако ти си човек, който се намира точно в това положение, аз искам да ти кажа: не бой се. Може би нещата не се получават така, както си ги поръчал. Може би нещата не идват така, както ти си ги планирал. Но те ще дойдат така, както Бог иска, така, както е Неговата воля. Защото аз знам и вярвам, че когато нещата идват в Божието време и в Божията воля, те са по-добри, отколкото ние сме си ги поръчали. Вау! Това не е ли благословение? И аз знам, че когато нещата се забавят, те се забавят, защото се засилват към мен. Аз знам, че когато не се получават на момента нещата, аз знам, че Господ иска да ми даде нещо по-велико от това, което аз съм си поръчал. И аз казвам: Господи, аз съм си поръчал благословение, ти ми даваш изпитание, какво се случва? Аз съм си поръчал успех в духовния си живот, ти ми даваш изпитание, какво се случва? Ма Господи, аз съм си поръчал здраве за моето семейство, но детето ми почва да дига температура, какво се случва? Много често нещата не се случват така, както ние ги виждаме, така, както ние ги мислиме. Защото Божия начин на мислене е различен от нашия начин на мислене. И Библията казва: Бог, Божите мисли не са като наши мисли. И нашите, и Божите планови намерения не са като наши. И вижте, един от тези двама души, да ви кажа, словото ми тръгна в много различна посока, но нека се върнем за малко в тази линия.
Идеята тук е следната. Те имаха един учител, но един я реши да приложи теорията на практика. Не знам дали ще успея да довърша проповедта си, но нека това да бъде увода. Нека това да бъде увода. Виждам, че времето ми напредва. Не знам защо тръгнах в тази посока, но аз знам, че Господ говори на някой от вас. Единият беше послушен и затова беше разумен. Единият беше не само теоретик, беше практик и затова беше разумен. А другият пък реши да прави импровизация. Той взе теорията, обаче казва, аз съм толкова добър майстор, че ще получа аз от него. Аз знам кой как трябва да бъде. Аз ще ги направя нещата не така, както мой учител казва, а така, както аз ги виждам. Така, както аз вътрешно ги чувствам. Знаете ли, много често се проваляме в живота, защото ги чувстваме нещата, а не защото ги вярваме. Разбирате ли за какво говоря? Ама аз чувствам, че живота ми с този човек ще бъде прекрасен. Да, ама твоето чувстване нещо не го чувстваш както трябва. И след известно време твоето чувство не става така, както ти си го поръчал. Защо? Защото не градиш правилно. Разумният човек гради правилно живота си. И разумният човек е разумен, защото се е научил, и не само се е научил, а и прилага това, което ме научи. Точно за това е разумен. А онзи не е разумния, върху който реши да си прави нещата така, както той му харесва, на него му харесва. Има хора, които устрояват и изграждат живота си по волята на Бог и те успяват. Но има друг тип хора, които изграждат живота си по своя начин, по своите чувства, по своите емоции и когато тук идват бурите, те падат. Защо? Защото не правят нещата така, както Бог иска, така, както те искат. Време е църквата да се научи дори в най-трудните моменти да застане на колене и да каже, не моята воля да бъде, но твоята да бъде. Това е болезнено, боли отвътре, нещо сякаш ще раздига отвътре, но когато кажеш не моята воля да бъде, нещо духовния живот се случва с теб. Когато Бог види сърцето ти, че сърцето ти иска неговата воля, защото много хора искат волята на Бог с устата си. Боже, ако е твоята воля да започна тоя бизнес, ама моля те на 100% да стане. Нали, много често ние искаме Божията воля само да отбиеме номера, че я искаме. Нали? Само да не стане така, че не сме искали Божията воля. И много често казваме да бъде твоята воля, но по моя начин. Но нека стане по моя начин. Затова, дори когато те боли, когато сякаш нещо те раздира отвътре и казваш, искам го, наистина го искам на всяка цена, но нека бъде твоята воля. Ти виждаш най-добре, защото аз виждам нещата, които са отпред, но ти виждаш нещата, които са отгоре, виждаш нещата, които са отдолу, виждаш нещата, които са отстрани, ти виждаш нещата всяка. Искам да ти кажа, ако твоята гледна точка се спира само, се фокусира само върху едно нещо, Божията гледна точка е всестранна. Защото Бог гледа от всяка страна твоята ситуация и когато трябва да извърши нещо в живота ти, той вижда нещата от всеки ъгъл и от всяка страна. Защото един културен и възпитан човек, изграден, винаги вижда нещата как изглеждат и от другата страна. Лесно е да кажеш червено е. Да, ако седеш от другата страна на масата, ще видиш, че не е червено, а е бяло. Въпросът е, че понякога трябва да се изправиш от твоя стол, от твоята гледна точка, да седнеш от другата страна, за да видиш нещата не такива, каквито ги виждаш сега. Много често просто трябва да се опитаме да виждаме нещата през призмата и през погледа и през фокуса на хората около нас. Много често даваме оценка на нещата в живота на хората от нашата гледна точка.
Но ти и аз не можем да дадем оценка на нещата, които се случват в живота на хората от своята гледна точка, докато не преминем от тяхната гледна точка. Ти не можеш да кажеш колко е лесно, докато хората около теб се мъчат да успяват и да кажеш лесно е. Ми няма да е лесно, просто опитай се да минеш от неговата страна, да видиш през неговия поглед, да обуеш неговите обувки, да ходиш малко, да живееш неговия живот и ще видиш нещата не такива каквито ти ги виждаш, а такива каквито са. И аз искам да ти кажа много често, Бог не ти дава нещата според твоята гледна точка, защото Той гледа нещата от всяка страна. Ако ти гледаш нещата от дясно добри, Бог вижда, че отляво, отдолу, отгоре, отзад, нещата не са както трябва и няма да успееш, Той просто не ти ги дава. Не защото те мрази, а защото те обича и иска да успяваш както трябва. Вижте, намирам нещо в тази история, че и двамата градят, и двамата са строители. Но единият е разумен, другият е неразумен. Всички сме строители, но единият гради правилно. Кое правилното изграждане? Правилното изграждане на твоя живот и живот във волята на Бога. Е, това е правилното изграждане. Слава Исус! Само ви давам един пример или два, три. Добре. Колко това са благословени това, което чува? Слава на Бога. Ако дойдете да ми видите записките, ще кажете това е много. Добре. Всъщност темата ми е... Няма да проповядам да го спокоя, да се спокоя да се дишите малко да Бога. Това е увода. Темата ми е от теория към практика. От теория към практика. Единия, вижте показвам. И тъй всеки, който чуе, кажи чуе, обаче след това казва изпълнява, ще се нарече разумен. Разумен е не той, който чува. Разумен е той, който чува и изпълнява. Но вижте какво става сега в 26 стих. И всеки, който чуе тези думи, чуе и двамата чуват. Така ли е? И разумният чува, и неразумният чува. И всеки, който чуе тези мои думи и не ги изпълнява, ще се оприличи на неразумен човек. Разбирате ли нещата сега? По-ясно. И двамата чуват, но всеки чува каквото си иска. Нали? Всеки чува каквото си иска. Един и същ глас им говори, но всеки разбира нещата погрешно. Е, точно затова има и много църкви днес. Адвентна, педесятна, католическа, православна, еховистка, баптистка и дара да изреждаме още. Не знам колко с точност, но мисля, че около 6 милиона ли бяха. Ще ви сбъркам, ще го изследвам отново. Религия има на света. И всеки чува как се иска. Всеки чува как се иска. Ти четеш един стих и чуваш нещата по един начин. Твоя брат чете същия стих и разбира нещата по друг начин. Въпросът е не е дали чуваш. Защото всички ние по един или по друг начин чуваме. И разумният чува, и неразумният чува. Обаче въпросът тук е, когато чуеш, какво правиш? Когато чуеш, какво правиш? Ти можеш да си чуваш проповеди 20 години подред. Ти можеш да се слушаш проповеди и християнски песни дълги години. Обаче питам, когато чуваш, какво правиш? Дали стигаш само до чуване или решаваш да кажеш, каквото съм чул от моя учител, ще направя нещата точно така, както той ми ги казва. Защото знам, че когато той ми казва да ги направя така, както той иска, ще изградя къщата си на Канара. Защо на Канара? Защото той е чул, че една къща, за да устои, трябва да бъде на Канара. Няма друг начин. Но пък другия решил да направи къща на пясък.
Що? Дали пропуснал часа по теория, когато лектора каза, че не на пясъка, на камък, не знам. Но днес, ако се пропуснал часове тук в църквата, и ако някой ти е казал, че можеш да градиш живота си как искаш и да бъдеш благословен, не става така. Ако някой до сега те учил и ти е казал, че можеш да градиш живота си върху парите, върху славата, върху съмнението, върху болести, върху... Няма да стане така. Ако искаш да градиш живота си, гради го правилно. Гради го върху Божите принципи. Когато бях 9 клас, учих в град Сандански, в селско-стопански техникум, бях започнал да уча по професия автомонтьор. Разбира се, в часовете по теория, учителят ни даваше възможно най-важната информация и материал, който просто ние трябва да усвоим, ако искаме да ставаме автомонтьори. Описваше ни всяка част на двигателя, кое, какво е, как се казва, какво е действието му, какво действие изпълнява. Но освен всичко това, всички тези часове на теория, които бяха много на брой, нашата учебна програма имаше, освен часове по теория, имаше и практични учебни часове. Практика. Практика. Какво означава практика за тези, които не разбират? Не само да чуваш нещата, а да ги правиш, да ги преживяваш, да преминеш през тях. Ако някой ти е казал, че ако се пипнеш в печката зимата, ще се изгориш, това е теория. Няма да го разбереш, докато го пипнеш. Е, това означава практика. Да пипнеш. Не ви съветвам да го правиш. Когато трябваше да ходим на практика, нали, взимаха ни с един автобус от училището, защото не много далеч от училището, малко преди да излезем от града, имаше едно място, собственост на училището, където имаше гаражи, които имаше нали, коли, развалени такива. И това беше място, където учениците могат да практикуват това, което са научили в училище. И освен, че имаше коли, там имаше и лозя, които, разбира се, по професията отиваха и практикуваха. И вижте какво се случи сега. Часовете по практика, теорията оживяваше пред учителя. В часовете по практика, теорията оживяваше пред учителя. Учителят ни показваше двигател и неговите части, и ние имахме възможността да пипнем, да пробваме, да отваряме разни болчета там, каквото и да е, да разлагаме и да оправяме неща. Имахме възможност това, което сме чули, просто да го преживеем. И знаете ли, от всичко най-много, което обичахме ние като ученици, беше часовете по практика. Беше ни забавно, беше ни хубаво. Да видим и не само да видим, а и ние сами да пробваме да правим това, което сме чули в училище. Разбира се, имах възможността, удоволствието, само една година да уча там, след което трябваше да се преместим в Кюстендил, защото вече нямаше достатъчно работа за семейството ми и трябваше да се приберем тук. След това общувам с учениците си. След тяхното завършване им задавам въпрос. Колко от вас станаха автомонтьори? Приблизително около 3-4 години учихме по професия автомонтьори. И им задавам въпрос. Колко от вас станахте автомонтьори? Аз учих само една година. И да ви призная, не станах автомонтьор. Вие учите 4 години. Колко от вас станахте автомонтьори? Знаете ли какъв беше отговор? Нито един. 4 години слушаш едно и също нещо, повтаряте се, казвате си кое как трябва да стане. И в крайна сметка теорията си остава теория. Те никога няма да станат автомонтьори,
ако не вземат теорията, която са придобили от 4 години и по един или по друг начин не я въведат в живота си и да я преживеят на практика. По същия начин се случи с нас, християни. Ти можеш да си в църквата с години, да слушаш проповеди, да слушаш теории, да слушаш лекции, да слушаш стихове разни, но теорията да си остане теория в живота. Разумният човек не е теоретик, а е практик. Разумният човек не е човек, който идва на църква. А сега, какво става? Ти можеш да си идваш на църква и пак да си неразумен. Разумният човек не е той, който присъствено, телесно е в църквата. Защото ти можеш да си тук, а ушите ти да са на друго място. Или очите ти, или съзнанието ти. Затова съветвам ви, моля ви, когато идвате на църква, елате с главата си. Елате с ума си. Не оставяйте ума си вкъщи. Не оставяйте ума си пред телевизора. Не оставяй ума си в хладилника. Не оставяй ума си вкъщи. Когато идваш на църква, моля ви се. Елате с себе си, елате с ума си. И когато си тук, не бъди само физически и духовно. Бъди емоционално. Бъди човек, който чието уши и ум са тук. И сърце, разбира се. Приключвам. Някой да каже стана на Бога. Ади. Обобщавам. Разумният човек не е разумен, защото идва на църква, защото слуша проповед. Разумният е човек, който когато идва на църква, когато чуе проповед, задава въпрос на Бог. Какво да направя с това, което съм чул? Къде бих приложил това, което съм чул? С какво мога да помогна в църквата? С какво мога да помогна на обществото? С какво мога да помогна на мястото, в което работя, чрез тази теория? Ако това слово, много хора слушат слово и казват, слава на Бога, това слово беше за мен. И добре, брат, какво си чул, какво си разбрал? Ми разбрах, че не е добре да пие човек. Защото като пие човек не знае какво прави. И само след 2 дена го виждам върху масата, не върху стола. Върху масата, опънал музиката до край, пиян до козика и не знае какво прави. А иначе той каза, това слово беше за мен и аз се намерих. Ми питате, като си се намерил, какво си направил след това? Не е въпрос да се намериш, въпросът е да се промениш. Алелуя! Бог може да ти говори да се намираш на всяка дума, на всяко място, обаче въпросът не е какво си чул, а какво ще приложиш. Ти си чул, че животът ти трябва да бъде изграден върху Божието слово, върху Божиите принципи. Чул си. Какво правиш? Какво правя аз? Нека всеки си зададе този въпрос. И аз знам, че ще чакате следващата част с нетърпение. Знаете ли преди колко време ми даде това слово Бог? Може би има половин година. И знаете ли как ми го даде? Като заглавие. Нищо повече. От теория към практика. Защо? Защото си задавам въпроса, Господи, защо много християни говорим едно, живеем друго? Защо ходим на църква, не се променяме? Какво се случва? И знаете какъв беше отговор? Време е просто. Вие трябва да преминете от теория към практика. Искам да ти кажа, хората отвън се умориха да чуват теория. Те искат беше да видят теорията приложена на практика. Достатъчно дълго си говорил на хората, че Бог е любов, той ги обича, той се грижи за тях и на нито един от тях да не си подава хляб, дреха и любов.
Хората не искат да видят и да чуят нещата на теория. Те, задайте въпрос на всички, ама Бог обича ли те? Бог съществува ли? Хората са наясно с теорията вече. Особено в нашия квартал. Теория много. Малко практика. Малко практика. Теорията никога и по никакъв начин няма да те ползва, ако не вземеш тази теория и няма да превърнеш в практика. Никога няма да се промениш ти, аз, семейството ни, ако не вземем всичко, което сме научили тук на това място и не го приложим в живота си. Ти може да си чув, че трябва да се държи с жената и да почиташ и да обичаш, обаче когато се прибереш вкъщи, какво има да яма? Сложи ми да яма! Да, това си научи в църквата, това ли те учат? Много хора казват, това ли те научиха в църквата? Това ли те научи? И най-често обвиняват пастора. Така ли? Това ли те научи Любчо? Това ли те научи пастора? Това ли те научи, когато се обръщат към младежите и им казват, това ли те учи Денис? Защо? Защото аз мога да ги уча, обаче ако те не решат да вземат това научи или да го приложат на практика, аз виновен ли съм? Когато пастора проповядва и ти не се променяш, пастора виновен ли? Не, виновен си ти. Ти можеш да слушаш проповед и никога да няма прилагаш в живота си. Бъдете благословени, ако има хора, които искат да прославят Бога, да направят сега. Да направим едно бързо съобщение. В неделя, знаете, имаме Господна вечера. Ако има други съобщения, които да кажеш,